първа загуба за вас срещу бившия ви отбор. Как видяхте отбора на Валевски и притеснява ли? Вече също би трябвало да ви притеснявам това положение, че може би не всичко вече зависи от Левски, от когато тогава в първи шлица. Еми, по принцип има го и това, че някои неща не зависят от нас. Но това няма как да го избегнем като ситуация. Иначе проблема е такъв, че има един праг, който трябва да го прескочиш, т.е. да добиеш нужната увереност, за да излизаш още от първата минута с това самочувствие, което ще ти гарантира и може би и победа, и така и по-добра игра. Така започнахме да играем това, което ми се искаше, чак след гола, като инкасирахме. Чак тогава така ги видях лицето на отбора, който постепенно искаме така всички да изградиме, да е по-офанзивен, да гледа към вратата, да не се притеснява с контрола на топката. Неща, които така имахме проблеми до гола, който вкараха Лудогорец. Господин Стоев, така при една добре наредена защита, която беше стадион на Лудогорец, Левски изпитваше сериозни трудности, това да излиза в голви ситуации на какво дави, предполагам, че ще работите усилено именно и в тази. Определено, че Лудогорец в момента е най-добре стоящия спортно-технически тим, това го знаят и децата, няма спор. И е нормално така да изпитваме някакви затруднения. Проблема е, че там около 20-тия метър не гледахме към вратата, а пак продължавахме с пасовете и то в една доста така населена с футболисти зона, където нямаше как да се развие атака. Аз това им казах, че трябва да гледат към вратата. Има ситуации, когато стигаш до определен периметр от вратата и вече се стремиш така да шутираш в тази врата, защото тя е за това да се шутира в нея. Пак ви казвам, мен ми е пределно ясно, че с толкова бързо няма да стане тази промяна. На мене ми се ще да стане, но просто ще ни трябва време. Но показателно е, че поне след гола се опитаха да правят това, което го правим в тренировките и се стремиме да го показваме в мачовете. Пак ви казвам, просто трябва да прескочат за себе си всеки един от тях това стъпало, което да им даде нужната увереност в себе си, в силите. Канато и Кирил. Стоев, има ли напрежение в отбора на Леското? Влияли ли по някакъв начин на играта на отбора преди факта, че преди мача 6-то място не беше гарантирано, а сега вече не зависи с цяло техните? Не, напрежение не бих казал. Няма и смисъл за какво да има такова напрежение. Ние сами сме си го докарали там, за да сега да се притесняваме. Мисълта ми е такава, че ясно е, че каквото и да правиме, в един момент ще бъдем така зависими и от други отбори. Но пък и тези други отбори, те се стремат да играят за себе си. Надявам се да наистина да играят за себе си, а не за други. Бене, те ради. Как ще коментират това, което направи Пламен Илиев секунди преди гола? Да, коментирам, във футбол стават грешки. За съжаление, при вратаря, когато направи тази грешка, така е доста очеванна и се вижда. Топка, която излиза в фаулт, им подарихме за гол, дали оттам стана гола. Пак я казвам, аз не мога да се сърда и на Пламен. Ситуацията на терена е по-различна от това, което смени около терена и тези на трибуните. Просто може би в един момент не е бил ориентиран и оттам допусна тази грешка. Вие направихте така някои промени в стартовия състав. Смятате ли, че беше така предвид това, което видяхте от отбор, че беше най-удачното, може би най-креативният футболист, а ние да го скарате на дясното крило, като че ви първите 60 минути изцяло го загубихте? В принципа не е. Това го изкарах, тъй като Божидар Краев твърде много искам от това младо момче. Все още не е готов за сериозните двубои. Със сигурност ще му дам доста шансове, докато навлезе и добие тази увереност за себе си. Той е все пак на 17 години, в един момент не искам от него едва ли да не е основен състезател. Има доста неща, върху които трябва да се работи, за да стане този състезател, който наистина ще ми е необходим и да не мисля за друга опция. Ние те от тази гледна точка го изкарах, все пак с повече опит, по-добър контрол на топката, за да може да контролираме. Не се получи в някакъв степен. Пак казвам, то при всички не се получи. Получи се чак след гол. Тогава започнахме да владеем топката.
Да. Господин Стоев, предвид факта, че вече оставането на Левски шестицата не зависи изцяло от вас и вашия отбор, притеснявате ли се от липса на ферплей в шампионата до края на редовния сезон? Еми, на този въпрос не знам как да ви отговоря. Просто не знам. В България всичко е възможно. Разбира се, въпросът ми е хипотетичен, но ако Левски не намери на първа защита, ще го приемете ли пак като личен колан? Вижте, аз като идох тренер на Левски, Левски си беше шести, не е бил втори или трети, нито осми или десети, просто си беше шести. Такива са мачовете. Стремиме се, ако мога да извлечем максимум от всички мачове, но се умяхме от Лудогорец, имам още един мач с Марек, да видим и другите отбори как ще свършат. Господин Стоев, този сезон Левски има много сериозен проблем с вратарите, тъй като още до 8 кръг играха 4-ма. През зимата бе подмечен Югачевич, който ви налагате като че да разподготовка, контузи се. Играто след това, че помня, естествено, робуста сериозна дръжка, която може да ви струва много скъпо. Какво е състоянието на Сърбина и той ще бъде вратарят от нататък? Не, сега не искам да се конкретизирам. Просто той не беше готов за този матч, говоря за Югачевич, и затова не рискувах с него. Предполагам, че за следващия матч вече ще е готов.